Што може да очекуваме од американскиот тим истражители, американскиот тим поточно за санкции кои што дојде и замена од Македонија? Американските администрации, воште американската гражданско општество имат един од најсилните антикорупционни инструменти, както по отношение на работа с гражданското общество, така и по отношение на работата с правителства и по отношение на работа с бизнеса. И от тази гледна точка е много, аз бих казал, много, много хубаво и бих приветствал това, че Съединените щати отново се ангажират с нашия регион. Нещо, което дълго време не се беше случвало. Със сигурност това, което може да се очаква и се надяваме всъщност да се случи, както Америка да приложи своите международни санкции Магнитски, които вече имаше и спрямо страни от Западните Балкани, и спрямо България, и Словакия, и съответно Балтийски страни. На второ място се надяваме те да подкрепят реформите в Македония от гледна точка изграждане на капацитет, особено през различните мисии на Американската агенция за международно развитие USAID, но също така и работа с двата важни стълба на американското правителство. Един е Департамента за правосъдие, DOJ, и другият тяхното трежери или Министерството на финансите, които са важните елементи за противодействие на корупцията в Съединените щати. Во изминатиот период се испраќаат голем број пораки, најава за посета на советникот од State Department Дирек Шоле, исто така во присуство на специјалниот пратеник Габриел Ескобар. Посетата ќе биде реализирана по нова година. Меѓутоа, колку вистински Соединетите Американски држави навистина можат да влијат во спречувањето на корупцијата тука? Аз мисля, че има много голямо значение дали нашите партньори са ангажирани. В това отношение и Съединените щати се оказват така, ние ги наричаме indispensable partner, т.е. партньорите, без които не можем да минем. Нали? Това, което се вижда в последните две десетилетия, че всъщност оттеглянето на Съединените щати, което го имаше след администрацията на Клинтон, реално Съединените щати загубиха интерес към нашия регион, предполагайки, че Европа ще разреши тези проблеми самостоятелно, се вижда, че това не е така. Т.е. все още, особено за страните от Западните Балкани, между другото, не толкова за Македония, колкото може би за Сърбия и Босна и Херцеговина и Черна гора, но така или иначе, Съединените щати са изключително важни от гледна точка две неща. Едното е осигуряване на така политически натиск или това, което го наричаме партньорски натиск, да се подобри управлението, тъй като знаете, много често ние не можем да сме като барон Мюнхгаузен сами да се извадим. Това са сложни въпроси, които изискват такъв междуинституционален натиск. Между другото също важи и за Европейския съюз. Значи, хубавото и силата на Европейския съюз е това, че има различни страни и партньори, които постоянно поддържат този натиск. Както, например, в момента за България се случи с това, което направиха Австрия и Холандия по отношение на приемането на Шенген. Преди това е имало много-много такива примери през годините. Тоест, от тази гледна точка аз смятам, че е много позитивно за гражданското общество и за теза Македония, за нейния процес на интеграция в Европейския съюз и НАТО, но най-вече и най-важно за гражданите на Македония, че ще има един такъв допълнителен фокус и един допълнителен ресурс за изграждане на капацитет в македонската администрация и съответно в македонското гражданско общество. Това смятам, че ключово и винаги е било много важно да доведе до по-голям просперитет в крайна сметка на македонското общество. Това, което е важно да разбираме също така е, че нещата не стават за една година, за две години или за три. Това е един постоянен процес. Т.е. не бива да очакваме, че тази намеса непременно ще реши нещата за една година. Напротив, аз смятам, че изключително важно е това, което се прави вътре в всички наши общества, т.е. и в случая в македонското общество. Най-важно е какво искат македонските граждани и дали те ще продължат да го искат с така достатъчна борбеност и желание за промяна.
Кажавте дека е многу важно институциите и политичарите да бидат вклучени во оваа борба против корупцијата која што ја најавуваат Соединетите Американски држави, но дали гледате дека овие пораки се примаат сериозно и вистински? Аз мисля, че се приемат сериозно. Вижте, Македония в Западните Балкани, Македония и Черна гора са едни от страните, които са сравнително по-напред по отношение на антикорупцията. Това може да изненадва много хора. Знаем, че сме много надоволни по принцип в целия регион. И има защо. Нивата на корупция обаче остават много високи. В сравнение, например, с тези, които наблюдаваме в по-развитите европейски държави. Да не говорим вече за скандинавските държави. Тоест, там нивата са около 5-6 пъти по-ниски в сравнение с това, което наблюдаваме в Западните Балкани, конкретно в Северна Македония. Тоест, от една страна трябва да сме наясно, че ние сме извървяли доста голям път, включително Северна Македония, в смисъл, включително македонското общество, в сравнение с това, което е било, например, началото на 2000-те години. А големият проблем обаче е, че след 2014-2016 година този прогрес, това развитие спря. И то спря не само в Македония, но и в целия регион. И от тази гледна точка е изключително важно, че има едно такова допълнително ангажиране. Ние смятаме, че именно такова ангажиране на политическо ниво трябва да помогне реформите да осъществят нещо, което македонското общество само по себе си изисква. Хората има желание за такава промяна. Има непрекъснато расте, примерно, неприязънта или недоволството от корупционните практики, но в същото време, тъй като става въпрос за система за владяване на държавата, т.е. системна корупция, която има много дълго време, очистването от тази корупция изисква един допълнителни усилия и в случая е много важно не само Съединените щати, но и Европейския съюз да се ангажират. Аз съм сигурен, че комбинираният глас или съчетаният глас на македонските граждански организации, на македонските граждани и на нашите партньори биха били много полезни за изминаване на следващата крачка, за минаване на следващото ниво, така че вече институциите вътре в страната да могат да изпълняват своите функции независимо и да осигуряват тези така важни институционални механизми за контрол над изпълнителната власт. В това отношение, пак казвам да повторя за времето, което е необходимо. Това не може да стане дори за 10 години или за едно поколение. Обикновено трябва доста по-дълго време, за да стигнем от тази корупция, това ниво на корупция, което сме имали примерно 2000-та година, за да се стигне до нива на корупция, които са по-поносими или са сравними с средноевропейските. Да речем, не бива да забравяме, че противодействието на корупцията е приоритет във всяка една демокрация в света и всяка страна по света, между другото, и намирането на начин за справяне с това явление е изключително важно за всяка една демокрация по света. Я спомнавте Бугарија и ветото кое што пред само една недела, 10 дена го доби од Холандија и од Австрија, токму поради корупцијата, да не заборавиме дека бугарски државјани беа ставени на црната листа за санкции на САД и 64 субјекти, ако не грешам. Меѓутоа, што се презема во Бугарија како земја членка на Европската Унија во овие моменти за тоа? Със сигурност за холандското вето бих искал да кажа, че в конкретния геополитически момент това може би не беше най-доброто за Европа, но със сигурност то ще помогне на българските институции по-добре да се справят с проблемите, които насъмнено има и в България. Тези санкции, които Съединените щати наложиха, те бяха резултат на дългогодишни проблеми, на които никой в българските институции не можеше да обърне или не обръща внимание. Тук е въпрос вече, че друг е въпрос е, че след налагането на тези санкции, де-факто България не успя чисто институционално да ги продължи, т.е. да намери собствени сили или собствен ресурс, с който да продължи това, което американските партньори са постигнали. Т.е. от тази гледна точка бих казал, че българските институции не успяха да осъществят такъв преход, но от друга страна, тези санкции имаха важно така политическо значение, тъй като знаете, България все още е в една така политическа несигурност, но в същото време
въпросите за противодействие на корупцията, въпросите за изграждане на капацитет за контрол над българската прокуратура, т.е. да има демократичен контрол над всички институции, продължават и аз мисля, че това ще доведе в крайна сметка до стъпка напред. Отново искам да обърна внимание колко трудно е една такава система, която на практика е сраснала с държавата, след това да бъде разтрогната. Това изисква доста дълги политически дебати и съответно институционални отговори, така че краткият отговор сега е: България все още не е направила нещо вследствие на тези санкции, но мисля, че техният ефект е първо ще се усеща и в бъдеще. И Европскиот парламент овие денови го тресе корупцијски скандал со грчката европратеничка Ива Каили. Како ЕУ ќе се избори со корупцијата која очигледно веќе се движи на повисоко ниво? Аз нямам съмнение, че корупцията винаги е имало в всички държави в Европейския съюз и включително в европейските институции. Разбира се, не бива да забравяме случая преди 1999 година, когато цялата Европейска комисия подаде оставка именно поради корупционен скандал. Тоест, корупцията е част от проблемите на всяко едно демократично общество. Затова трябва непрекъснато да имаме, непрекъснато сме на штрек и непрекъснато да измисляме нови форми или начини за осъществяване на демократичен контрол. Тоест трябва да внимаваме някъде да няма концентрация на власт, трябва да внимаваме някъде да няма концентрация на икономически ресурси. Трябва да има достатъчно прозрачност, така че да се знае всеки кой къде какви ресурси отиват. Самият факт, че на такова високо ниво в Европейския парламент някой бива арестуван, показва това, което реално в нашия регион най-много липсва. А успехът на едно такова дело срещу вице-президента на Европейския парламент Ева Кайли би бил много ярък пример, който другите държави могат да поставят, включително тук на Балканите. Европейския съюз смятам, че може да направи много повече, както вътрешно за себе си, така и за страните членки, така и за страните кандидатки, като Северна Македония. Тоест от тази гледна точка смятам, че има много инструменти и ние нееднократно заедно с нашите партньори от региона в нашата мрежа СЕЛДИ сме предлагали общ механизъм, който да бъде не само за Европейския съюз, но и за страните кандидатки. Който да бъде както да има общо измерване, т.е. евробарометър, който да знае нивото на корупция във всяка една държава и съответно това да поражда някакви действия, както европейският механизъм за върховенство на закона. Това да бъде не отделно за дадени страни, за част от страните, както има за България и Румъния, както сега за Западните Балкани, да бъде за цяла Европа. Например, смятам, че закона Магницки, който има в Съединените щати, който специфично гледа върху корупцията, Европа няма такъв инструмент, трябва да има. Също така, противодействието на корупцията в бизнеса и когато този бизнес работи в чужди държави, също трябва да бъде много наясно. Това, което се случи в Гърция, ако си спомняте, след скандала с Siemens и с другите корпоративни предприятия, които бяха плащали сериозни подкупи след кризата в еврозоната, която избухна в Гърция. След това реално Европа не изгради вътрешните инструменти, по които да сме сигурни, че поне вътре в Европа или и в Европа и в страните кандидатки, бизнесът не трябва да плаща подкупи. Тоест не участва европейският бизнес в подкупи на европейска земя. Това е нещо изключително важно, но нещо, което Европа така и не направи. Тоест Европа има много работа, която свърши. Сегашната война в Украина де-факто събуди малко този дух, че Европа трябва да се демократизира още. Тоест трябва да изгради тези институции на вътрешен контрол. Проблемите с Унгария и с Полша, проблемите с България и с Румъния, те показват, че веднъж станали членове на Европейския съюз, тези възможности за влияние много силно намаляват. И това е проблем и на съответните общества, но то става и проблем на Европейския съюз като цяло. И от тази гледна точка трябва да сме съвсем наясно, че тези проблеми няма да изчезнат изведнъж и ние трябва непрекъснато да намираме нови средства за противодействие. Тъй като виждате, че има непрекъснато се появяват нови възможности за влияние, нови корупционни скандали и така нататък. Тоест от тази гледна точка смятам, че Европа може повече, има нужда от много повече инструменти по отношение на антикорупцията. И аз смятам, че се върви в тази посока, така че
не само да имаме инструменти, но да бъдем и пример, т.е. да даваме с такива дела. Аз мисля, че би било много поучително и показателно за всички какъв ще е изходът от това дело. Спомнете си преди години това, което се случи в френската политика, която френски прокурори вкараха в затвора за корупция държавни ръководители на Франция. Непрекъснато в Европа има примери на хора, които властта корумпира, това е ясно. И всъщност голямия проблем, който виждаме на Балканите тук е, че ние имаме най-идеалните политици. Никой никога изглежда не се корумпира, въпреки цялата власт, която се съсредоточава в себе си, поне що се отнася до реални дела. Тоест това би било един наистина важен знак и за всички, и за страните членки, и за страните кандидатки за членство в Европейския съюз.